Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Фасмофобия. Игра, която е страшна, но не съм играл от наистина адски дълго време, като даже и последните пъти играх кракнатата версия, а сега съм с оригиналната. Също така на стрима играх играта на VR мод и е направо брутална, така че може да очаквате и епизод с VR. Но за да го получите, искам този епизод да мине 10 000 лайка, така че преследете тежко лайк бутона. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, ако желаете да използвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21, а сега ви пожелавам приятно гледане. Картофки. Когато чух монстра да казва картофки, тогава разбрах, че затова мозъка му го няма. Къде е на монстъра мозъка? Това трябва... Мръдете се да го сним за меме. Трябва да очи имал. Ето като съм, има клипове през 3-4 дена, да знаете. Ау. О, монстъра е. Дръс. Ау! Брат, защо винаги имаме мисли с мъчни клипове, преди почти нямаше. Айде, да го намерим то, Сашко! Как се казва, как се казва? Саш, няма значение, давай. Как? Дейвид Джонс! Сюзан! О! Дейвид Джонс! Какъв Дейвид, бе? Мато, че си ще качват? А, по принцип стои ето тук. Някъде. Май. Няма кайра, знаеш кайра. Търсете Уиджи борд. Търсете Уиджа борд. Добре, търсим Сашко. Принципно стои на първи етаж в на главната стая. Айде, дайте да слезем там. Аз съм долу. Колко градуса е? Аз съм с CMF. На морето е тем, няма да мисля за YouTube. Отивам за термометър. Значи, духа ли е там? Не, там е коста. А, е, какво като е? На всяка една карта има кост, която ти дава допълнително пари. Абе, май ми потече кръв. Мали, то отвън много студено, бе. Три градуса в тази стая, знам. Мисля, че няма уйти. Представа си, нямам къде е тази смрад мръсна. Е, там е съм... Трани ли FM лево да го учитем, с фризни температурите няма стане. Би, нищо не учитаме с CMF-а. Аз минах целия първи етаж. Отиди на втори. Отиди на втори. Бе. Аз изгубих тази къща, бе. Ти винаги качваш през... Не, сега се опитвах да качвам през 2 дена, през 9. Абе, тука килер има ли? Тука килер има ли в тази къща? Но след морето ще почна по-често да качвам. Два или три са. Здравей, има ли нещо? Не. Скръц. Пускам тока. Пускай го, Сашко. Ууу, а тука бях вече. Човек, никъде нищо не очитам. Той е умрял! А някой пърди тука. Радио се нарича. Enjoy. От колко време не съм ял джунер? От 3 месеца. Не, също се от 1 месец. Аз се сети поне какво преди 2 месеца. В момента играм на някаква бета версия. А, нещо се разпи... Нещо, най-накрая. Кенефа. Е, аз си знаех! Затварям врата. Това не е дух. Къде водата? А, нямаме freezing temperatures. Да, заразвайте. Го снимайте, го снимайте. Водата е чиста.
Отивам за камера. Абе той само ще пусне водата, ако е мръсна. Отивам за камера. А, не имам камера, стойте. Пускам камера. А, написа хендрайтинг, хендрайтинг. Написа, написа тук що, хендрайтинг. Окей. Кот се, снимай го. Така, да отбележим. Гоустрайтинг, аз пък хендрайтинг се та. Алло, кот се. Чай, оставим това. Вяра, мина вече, защото ми стана лошо, час и нещо. Някой да види за гостовове. Тиган, за какво е? Аз ще погледна. А, изгасете светлините. Има гостовове, има гостовове. Я да видя. Има гостовове. Има гостовове, да. Разбрахме, разбрахме. Че, чуре и окай ли там, кедно. Доста са възможностите, затова трябва да таковаме. Няма спи. Има ли спирит бокс? Няма, няма. Крусификс. Значи взимам за фингърпринтове. Гостен френд. Няма да, някой да вземе за фингърпринтове. Някой да го вземе, някой да го вземе. Аз ще го взема, това ми е любимото. Дай ми фингърпринт. А, добре, си. Крадец е Лара, вира дали не те е пипнал по задника. Нямаш следи по задника. Бе, съм сочна. Затворил си е вратата. Мръдни се. Hello, dog. А, spirit box. Spirit box, spirit box. Чакай, чакай да хвърля кръст. О, не ги да се тук вътре. Я. Чакай, че мога да ми затвори. Да, да, Spirit Box. Добре. Намерихме го кафе. Първият път ми каза нищо. Бати бейта. Ама... Къде беше? Духа. Къде е да го фърк? Чай малко, трябва да направим на настройка. Колко ли е санчето тук? 27. Аз съм с най-много. Влизайте, влизайте, трябва да предизвикаме хънт. Идвайте. Чай, взема смъчтикове, стой! Всички влизай. То няма, а има, стой да взема един. Аз взех вече така. Абе, къде са всички смъчтикове? Поправи един надолу. Така. Не е взял кръст още обаче. Ма то къв дух е. А, йокай. А, йокай. Йокай, да. На, е, това, да, то Ghost Event трябва да хъпне и да го оцелим и да изяде кръста. Стрима искам да го направя по-дълги чак малко днес. Ще реши, ама не със смъл, съвсем малко по-дълги. Айде! Хелло! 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 Не, кръста. Не. Прият тази мивка, бе, брат. Някой ще моли ли хилата? Добре. Не знам. Трябва да ми провери, бе, крес. Сега ще кажа. Но човек, не видима е, ме. Дам дали е снимана. Мисля, че трябва да е снимка на книгата, така че не я снимай. Dirty Water Bone Interaction. Брат, как монстър е снимал водата, като е снимал стената, бе, брат? А, водата, бе, ти ли е това? Как се е снимал водата, снимал с стената, бе? Еми, на моя кран си е перфектна нишка. Добре, давайте! Ари, бе, как му името? Как му името? Как му името? Сашко Биц. Беш ли Сюзан, бе? Сюзан, да, Сюзан Уилямс. Май. Сюзан Уилямс. Сузи! Сюзан! Сюзан, show yourself.
Ай! Сюзанки! Колко четвърка? Отвори някаква врата. Сюзанче! Аз ще стоя да е кемпе на стълбите. Ева се сайм. Кот се автограф ли искаш? Сюзан Уилямс. Не е Уилямс бе брат, не беше Уилямс. Как е? Ми де я знам. Някакъв Сюзан. Саш отира да ви да стойте. Чай, че те така ще призоват други ден. Активитито е 0, казва се Сюзан Джонс. Чувате ли ме? Ало! Да бе, да бе, мупа излизай! Сюзан Джонс, show yourself, please. Сюзан Джонс. Ма, затвори, затвори. Сюзан Джонс. Бягайте и то от дух, бе. Ще наступите надолу, просто бягайте, стойте тук. Псе. Саша я снимам, Саша я снимам. Чакай. А, така ли, Саша я смъчна. Пре? Аре, бе. Па, май пред нас. Не виждам нищо. Какво бягайте. Направи ти, бе? Бягайте, не, стой ми си, че слезе. Убил го през вратата. Найс. Монстрел ма през вратата. What the fuck? А, не е монстрел. А, който ли беше? А, да, боже. Я да видя дали сме го оцелили. Помисля за Шако. Че не ми пука за Шако. Никога не ми е бил проблем. Ох, майко. Ако е влязал, вътре съм го оцелил. Умри, умри, умри. Умря вече котсто. Ми я да видим. Нещо не сме изпълнили, май не сме го направили. А, да, не сме го оцелили. Знаеш ли какво стана на моя екран? На моя екран, на моя просто екран, го уби. Не мой, аз бях съвсем от друга стая. Значи, убил го през вратата. Да, защото стана през вратата. И някаква сянка ми се появи пред мен. Това беше някой от вашите, аз се стреснах, че е духа. И му метнах смъчетика тогава. За да го спраш, защото мисля, че ще не видим някакъв. И то вече нямаме смъчетикове или имаме? Имаме, един последен. Давайте. А какво прави Тостиган? Предизвиквам го, ако трябва ще умирам. Тостиган, какво прави? Това е да го намираш духа. Това е за да го търсиш. Ами ара ще го намерим. Ама не знам къде е. Къде е? Ванята. Добре, стой. Още един кръст имаме ли? Оле, лес, какво мога да се предспазя, бе? Абе, изчакайте ме, изчакайте ме, с това тука моля да се предпазя. Кое? Кое бе? Е, с това, предпазва ли? Е, това. Това не знам какво е. Това не е май за тука. Флер гън е. Това в грешно. Чат, това помага ли? Монстрия, чай да ме прави снимка. Сюзан Джонс, добре. Show yourself. Най-накрая почва. Може да имаш ли смъчетик? Да, последния е. Добре, добре, добре. Сюзан Джонс! Там? Той няма да го фърля, докато не е точно пред мен. Сюзан Джонс. Сюзан Джонс, Сюзан Джонс. Come on, bitch. Сюзан Джонс. Знам, че ултравиолето. Сюзан Джонс, Сюзан Джонс. А, това е за... ясно. Не. Джонс! Юзан! Юзан! Спри, бе, помислиш ме такова. Хелло. Сузи! Сузан Джонс. Сюзи! Джонс. Let's take a selfie, Сюзи! Абе, брат, так, поправи, бе! Силно се къпе! Ало, Сузи! Сюзан Джонс!
Сюзан, Джонс, Сюзан, Сюзан, Сюзан. Изядени са. Поне един я го виждам, че изяден. What the fuck? Сюзан, Джонс. Сюзан, Джонс. How old are you? Дилдо! О, ботъл флип с... How old are you? Най-накрая. Ще искам пя. Бягайте! Я? Чакай, чакай, искам да го видя. Чакай само да отида. Виж снимката, виж снимката. Да, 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 стой, сега ще го видя какъв е. Аз го снимах човек целия и той ми е дал интеракшн. А. Не ставаш за фотограф, крадец. На моят гран не си снимал целия. Знам, че, ама той се повиде една секунда и изчезна. Браво, оцелил си го. Оцелил си го. Бон, dead body, interaction. На моя екран не си снимал нищо. Всеки го вижда различно. Всеки го вижда различно. Ами готови сме. Йокай, нали? Йоки, йоки, боки. Йоки, боки. Имаме ли камера да снимаме още? Мама, можем още снимки да направим. Еми, тръгваме. Много добра, айде. Еле? О, тук го спряхте, бе. А. Пали, бе? Ми попитвам се. Как се казвам? Гошо! Крадец! Разкарай се от копчето! Айде бе, ай, затвори се най-накрая. Ми крадеца го изключвай 10 пъти по дебе, че изсъхни. Грукия, айде, тръгваме. Куцак. Замина си. Уха! Добре. Не беше кой знае колко страшно този път. Когато сте лице в лице с призрака, е тогава е ужасно страшно. Имам и една друга идея, която искам да ми напишете в коментарите, дали желаете да я направя. Да направим нещо като фасмофобия, но в истинския живот. Да посещаваме изоставени места. За хората, които са останали до тази част на клипа, чуват това, напишете ми долу в коментарите. И разбира се, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме сетите всеки ден. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Ба-бай и до утре!